Много хубаво място в морето. Покажи. Доста красиво. Така, приятели, сега сме в Созопол. И сега отиваме на къде? Към Стария град, към стената. Към Стария град, към стената, но Созопол, а не в Несебър, Стария град. В Созопол, Стария град, на онази стена, сега ще покажа. Ето хора, стената. В момента отивам да видя дали бънджито работи, защото ми е много тъпо. Ами хора, бънджито не работи, то само вечер отваряло. Какво е това? Тук гледай сумати народ. 500 човека се събраха. Ами добре. Хора, може би в няколко тази ще ви снимам влога му от Созопол. Като някакво правя по 60 секунди ще бъде всяко едно клипче, така че се абонирайте за втора част, къде ще ви покажа къде ще ходим и какво ще правя. Бай-бай! Абонирайте се!